Името ми е Александър Алексиев. Виктор Кисьов. Симеон. Марио Илиев. Обичам да играя видеоигри с приятели и обичам да излизам навън. Хобитата ми са кикбокс и програмиране. Тренирам кикбокс от 8 години и обичам да спортувам. Смятам се за позитивен, забавен, до някъде красив. Поставя топките в контейнера и да, до тук сме за момента. Любимите ми предмети в училище са математиката и физиката. И ако спечеля нова награда лично, бих благодарил на семейството ми, на хората, с които работя и това основно. Вдъхновяват ме, освен хората, които ще участват в самото състезание, и моите ментори и приятели, които ще ми помагат, и моите родители. Аз тема е важно за мен, защото дава на децата малко по-различна обстановка за учене, нов начин на учене, който до някъде е по-интерактивен. Моите герои са хората, които помагат на хората без да искат нещо в замяна.